Здравейте, мили хора! Аз съм Мария. Добре дошли в нашия видеоканал Пчелен дар. Новата реколта пчелен мед е вече извадена и първите буркани отпътуваха към ценителите му. Но има едно но. Тази година на всеки един клиент по-отделно обясних и ще продължа да обяснявам на всеки, който поиска информация. Това е мое задължение. Може би и за това реших да направя това видео. А именно тази година билковият ни мед е доста по-тъмен. Всяка година, дори и от едни и същи пчелини на едно и също място, всеки полифорен мед е различен. Като цяло не съвсем, но има разлика. Всичко зависи от нектара, от видовете нектар и количествата, които пчелите внесат в кошера. Тази година нашият билков мед е наистина по-тъмен. Не за друго. Просто първата мъна при нас падна още преди пчелите да са съвсем запечатали рамките с последния нектар от билк, липата. И така те си го смесиха. Това съвсем не означава, че медът е по-лош. Всъщност би трябвало да е доста по-добър. Все пак е 2 в 1. И билка, и мъна. Но наистина се извинявам на всички, които са свикнали с мекия, с по-светлия кихлеварен цвят на билката ни. Показвам разликата тук и сега на дневна светлина, на слънчева светлина, защото на по-тъмно доста си чернее. Хубав ден от мен и до скоро!